От какво да те защитава, жената е в чужбина, тя не ти се обажда на тебе, ти сама казва, че тя пряко с тебе не говори. Тоест, аз съм убеден, че той мисли за теб и детето си. Жената ми праща пари. Здравейте на всички, добре дошли в моя канал. Аз съм Боян или Бо, Just Бо. Приятно ми да се запознаем, ако не се познаваме. Ако се познаваме, добре дошли отново. Завърнам се. Две седмици не съм снимал видео и все едно за първ път го правя. Все та. Знам, че на някой от вас съм ви липсвал през това време, в което не снимах видеа. На други от вас въобще не съм им липсвал. Но ето ме отново тук, за тези от вас, на които съм им липсвал. Здравейте! Днес ме удари музата да се правя на забавен, но и същевременно да помогна на някои хора и техните проблеми. Затова съвсем след малко с вас ще се потопим в изключително дълбоката поредица от форуми и проблеми на хора, които са споделяли там. Всеки от нас има проблеми, напълно различни, и понякога се нуждаем от помощ от страничен наблюдател, който няма участие в нашия живот и в нашите проблеми, тъй като най-често един страничен човек може да реши проблема ни, който ние дълбаем толкова дълго. Днес, както виждате, драги зрители, съм решил да бъда и особено мъдър. Не че ми се получава, де. Така, преди да започнем с видеото, искам само да ви напомня, че Коледа скоро наближава. Затова, ако искате да зарадвате някой ваш близък, приятел, роднина или просто да радвате себе си, което също е много добър мотив, може да отворите сайта на kundas.com от утре 9 декември до 15 декември, защото всички мои суичери, шапки, раници, тениски, мешки ще са с 10% отстъпка. Така че вървете бързо в kundas.com, разгледайте всички дизайни и варианти, поръчайте си това, което най-много ви харесва. Ако са две нещата, които ви харесват, поръчайте си ги и двете. Защото с 10% отстъпка специално за вас, приятели. Благодаря ви предварително. А сега, нека заедно с вас да отворим първия форум, където ще станем свидетели на най-разнообразни проблеми. Започваме с един от най-известните форуми за споделяне на проблеми онлайн, а именно spodeli.net. Като тук, първата жертва, на която ние ще дадем съвет и ще помогнем, е публикувала въпроса си преди 7 години и 4 месеца. Историята е прочетена над 7000 пъти, но за жалост, за тези 7 години и 4 месеца няма нито един коментар с човек, който да й помогне. Така, слушайте внимателно историята, за да можете да дадете и вие вашата преценка и мнение и съвет. След като 2 години бях сама, или ако се опитвам да имам връзка, не се получаваше, срещнах един човек, който ми дава всичко, от което имам нужда. До тук добре. Внимание, сигурност, разнообразие, уважение. Еми ето една, всичко най-хубаво си го имаш, какво искаш повече. Тук идва и една подробност. Аз съм на 20, а той е по-голям от мен с 15 години. Не знам какво правим тук. Не е добре. Родителите ми нямат нищо против. Еми супер, тогава какво пишеш този сайт? Явно проблема е някъде по-надълбоко. Защото ме подкрепят в всичко. На мен ми е добре с него. Както вече казах, това е най-важното. Щом ти си щастлива и ти е добре с него, давай. Има моменти, в които се чудя, ако нещата станат по-сериозни, какво бъдеще имам с него, но тогава се сещам как една моя приятелка има 5 годишна връзка с 19 години по-голям от нея и са много щастливи заедно. Виж сега, това, че приятелката ти ходи с човек, който може е баща, не значи, че ти трябва да го правиш. Сещам се как една част от приятелите ми ме подкрепят и ми е добре. Ам тогава за какво се оплакваш? Добре, сега разбирам защо може би не са ти дали отговор в този сайт за цели 7 години и 4 месеца. Защото реално няма проблем тук, поне до този етап. Казват, че не трябва да слушам мнението на околните, защото живота е мой, а и не съм сигурен докъде ще стигнат нещата. Пиша тук и ще се радвам, ако има подобни истории, някой да сподели или да изкаже мнение. Да ти кажа честно, личи се, че явно никой от тези 7043 човека, които са прегледали историята ти, няма с подобна случка, съжалявам. Може да се вижда по писането ми колко съм объркана. Ми да ти кажа честно, не. Единственото объркано е, че въобще си изписала това цялото нещо в сайт за споделяне на проблеми. А ти явно нямаш такъв. Не искам обиди, а мнения и дори лоши все пак за това е този сайт. Виж сега, драго мое момиче, щом тогава си била на 20, предполагам сега си на 27, така че имаме една стабилна разлика във възрастта. Това, което мога да ти кажа аз от скромния си опит и от това, което съм видял до сега в живота си, е, че няма значение на колко години човека, който обичаш сега, стига да не е с 50 години по-голям от тебе, защото трябва да му сменяш памперсите, нали? Няма да ти е много приятно. Освен ако няма пари, тогава сигурно ще имаш по-дълбок мотив да. Както и да е. Ако си обичаш този чичак, ходи си с чичака, никой не те спира, щом приятелите ти и семейството ти са съгласни. Надявам се, че сега 7 години по-късно още си заедно с този човек и се обичаш, а дори да не си с него, се надявам да си намерила друг човек, който обичаш и теб да те обича. Благодаря. А пък вие, драги зрители, споделете вашето мнение относно подобни връзки с голяма разлика във възрастта долу в коментарите, защото горката жена за 7 години не е получила нито един коментар.
коментар, нека да й дадем нужното уважение. Нека да преминем към следващия страдалец и да видим какъв е неговия житейски проблем. Здравейте! Здрасти! Момиче на 14 съм. Здрасти, момиче на 14. И се страхувам от хората. Какво искаш да кажеш това? Страшен ли ти изглеждам, а? Не обичам да излизам без приятели, защото ме е страх да не би някой да ми каже нещо. Еби то ти като си с приятели, пак има голям риск някой да ти каже нещо, по принцип, както и да е. Например, вчера излязох да карам ролери на улицата сама. И що мине някой, аз бягам и се крия от човека. Виж сега, това наистина е проблем. Тук наистина има върху какво да се работи. Не знам на какво трябва да се дължи това. От години съм така и не знам какво да правя. Ако в момента си на 14 години, на колко години си била, когато вашите за първ път са те пуснали да излезеш сама и си осъзнава страха си от хора. Всъщност от непознати хора, защото ти казваш сама, че си излизала с приятелите си и... В училище ме обиждат. Дали се дължи на това? Много възможно. Моля ви, помогнете ми, не знам как да преодолея страха си. Добре, това сега наистина е един доста сериозен проблем. Хванаме тука. Добре, това, което мога аз да те посъветвам, и отново казвам, от скромния ми опит, моля никой долу в коментарите да не ме хейти, защото не съм казал, че съм някакъв психолог маняк. Просто имам някакви преживявания, от които мога да споделя нещо. Както и да е. В историята си ти споделяш нещо много интересно. Имаш съмнението дали това не се дължи, дали страхът ти не се дължи на обидите и подигравките от твоите съученици. Това е страшно възможно. Затова, когато се запознаваш с нови хора, гледай да си обграден от твоите приятели, от твоето обкръжение, защото тогава е много по-възможно да ти се създаде една по-уютна атмосфера, по-комфортна атмосфера, в която да се запознаеш с нов човек и да го допуснеш до себе си без да те е страх. Никъде не е казано, че трябва да си приятелка с съучениците си, особено в тази възраст има някои изключително злобни деца, между тинейджери, пубери. Просто ги игнорирай в даскало и когато си с твоите приятели се отпусни, защото ще видиш, че няма нищо страшно в хората, може би просто се събрава някаква негативна енергия от такива хора, които не те харесват, а винаги ще има такива. Така че просто гледай да си живееш живота за себе си и да не ти дреме другите какво ще ти казват, а в посока това да не те е страх да комуникираш с хора, ще трябва да направиш ефекта на рязкото отлепене на лепенката, т.е. напук да се запознаеш с хора, от които мислиш, че би те било страх, за да видиш, че няма нищо страшно в това да говориш с други себеподобни. В крайна сметка, в това ще ти се изразява целият живот и няма как да го избегнеш. Така че пожелавам ти късмет в 14 годишна девойке. А другите зрители, отново, чувствайте се приветствани да споделите долу в коментарите вашето мнение относно този проблем и какви са вашите съвети към малкото момиче. Така, преминаваме към следващата жертва в днешния епизод на Изкуството на психологията с мен, доктор Боян Тодоров. Това звучи ужасно. История е доста прясна от преди 9 дена и 1 час. Прочетена е 217 пъти. Проблемата на тази жена, предполагам, е доста кратък и се състои от следните 3 реда. Не умея да готвя, нито обичам. Ако си жена, това е много лошо. Не умея и да шия и да гладя. Мале. Според майка ми, никой мъж няма да ме вземе. Права си е жената. Други като мен, тук за разлика от предишните 2 истории, имаме отговори в коментарите на отзивчиви граждани, които искат да помогнат на ощетената женица, която не може да готви, да шие, да глади. Нека заедно да прочетем този коментар. Стискай палци, поне да си красива. Аз също в началото на връзката ни нищо не умеех, ама научих се и да готвя и да шия, че и даже и шейвна машина си купих. Всичко е до желанието. Ние с моя мъж се взехме много рано. Бях на 17 години, когато заживях с него. Нали се сещаш колко са ми били уменията предвид, че преди това съм живяла с майка ми и баща ми? Добре. Поуката от коментара е важна, а именно всичко е до желанието. Затова не се притеснявай, мила, млада мадамо. Ще се научиш и да шиеш, и да гладиш, и да готвиш, и да простираш. Само желание ти трябва. Всяко нещо се постига с дързост и упоритост, така че давай дерзай, учи се, не спирай. Нека продължим напред. Историята, която следва да чуете, ми изглежда доста интересна, така че нека да не губим и секунда повече. Здравейте! Сверкърва ми се състезава с мен и настройва мъже ми да върви по свирката й, а той я слуша. Това е нормално. Един мъж винаги слуша майка си преди жена си. Не, всъщност зависи. Предстои ми раждане другия месец. Това е страхотно, ще ви се роди през януари, да ви е живо и здраво. Пу, честито да ви е, т.е. всичко най-хубаво ви желая. Тя си идва от чужбина и от сега дава нареждания какво ще правим. Защо свекърва ти живее в чужбина, а ти не? Той я защитава. Пред него тя говори за мен с мили думи и така аз излизам тази, която винаги нещо е недоволна. А не е ли възможно всъщност ти наистина винаги да си недоволна? Жената все пак свекървата работи в чужбина, сигурно ви праща пари, а ти седиш си с... Няма коментирам то. Днешно време всичко развалиха тази държава.
Тя е човека, който най-много мразя, а той иска да кръстим първото дете на нея и аз се съгласявам само и само да е доволен, но никой не го отценява. Виж сега, няма как да го отценяват, има как да го оценят, да го оценяват. Сета, виж сега, няма нищо лошо в това детето ти да е с името на свекървата ти, обаче ако я мразиш толкова много, дано детето ти да не прилича на нея. Говори с нея по телефона само когато е на работа, пред мен никога не говори. Еми, радвай се, човека те уважава, знае, че не я харесваш, че я мразиш. Затова говори с нея само когато не е вкъщи, за да не те дразни. Правят си планове двамата. Добре, явно доста ти е доскочало от тая бременност, вземи да правиш нещо у вас, да не мислиш подобни глупости. Тя не говори изобщо с мен, нито с родителите ми. Ами ако родителите ти са като тебе, разбирам жената, що не говори с тях. Не уважава никого, гледа само с сина си да са в добри отношения и това я прави щастлива и ми прави напук, че той я подкрепя и я слуша. Това звучи страшно егоистично, не мислиш ли? Естествено, че жената ще я прави щастлива това да е в добри отношения с сина си. Не знам какво да правя, бременна съм, а се тормозя всеки ден. Ами не се тормози, прави нещо различно, разсей се от тая мисъл и престани да си втълпяваш някакви работи. Ако не, поне просто говори с тях двамата и си изчистете проблемите. Възрастни хора сте. Как да го отдалече от тази жена? Да започне да ме защитава, когато се наложи, а не да си мълчи. От какво да те защитава? Жената е в чужбина, тя не ти се обажда на тебе, ти сама каза, че тя пряко с тебе не говори. Тоест, тя нищо не ти прави на теб да те защитава. Той ако има достатъчно достоинство, ако тя му каже нещо лошо за теб, съм сигурен, че той ще те защити. И освен това, защо въобще си правиш планове да отдалечаш мъжа си от майка му? Жената ви праща пари. Как да започне да мисли за мен и детето, което ще му се роди? Аз съм убеден, че той мисли за теб и детето си. Просто няма как да пренебрегне майка си. Ти сама каза, че всъщност той не я той не пренебрегва и вас, защото говори с нея само, когато е на работа. Той много се вълнува за бебето, купил е всичко необходимо, постоянно говори на коремчето ми и го целува, но мама е на първо място. Какво не ти е наред, бе, жена? Току-що каза, кога ще се научи и мъжа ми да му пука за бебето? И в следващия момент казваш, че вече всъщност му пука и ти целува коремчето и му купил неща. Това какво е? Непокизъм? Аз не го спирам да контактува с нея, но така тя да ни командва за всичко относно бебето и той да я слуша и да не зачита моето мнение е много обидно. Не знам какво да правя и как да постъпя. Слушай ме сега, драга бъдеща майко. На първо място гледай си здравето и си мисли за бебето, което е на път да ти се роди. Престани да си вкарваш някакви филми в главата, които най-вероятно въобще не съществуват. Дори от историята, разказана от твое лице, звучи малумно цялото това нещо, защото според мен мъжът ти си те обича и по всичко, което сподели за него, си личи това. И да, вярно е, че някои синове имат малко по-специална връзка, изградена с майките си, но това не значи, че те обичат жените си по-малко или нещо такова. А пък ако толкова смяташ, че има нещо гнило там, просто изчакай и свекървата ти да се върне от чужбина и говорете тримата за това нещо като нормални зрели хора, а не да си създаваш някакви предразсъдъци относно тази жена и някакви сценарии да си пишеш в главата и по този начин нито ти ще си щастлива, нито ще го накараш той да е щастлив с тебе, защото само ще го отблъскваш. Така че просто проведете един нормален разговор тримата и според мен всичко ще се оправи. Амин. Драги зрители, споделете вашето мнение относно тази дълга мелодраматична история в коментарите. Много ми е интересно да науча каква е вашата гледна точка по въпроса. Нека сега да видим как хората в коментарите са оценили тази история. Много си горделива. Жената иска да ви помага, а ти роптаеш. Ако продължаваш така, само ще си на загуба. Подкрепям. За съжаление, няма какво особено да направиш, душица. Този, който трябва да направи нещо, е мъжът ти, никой друг. И да си знаеш от сега, като дойде бебето, ще ти стане в пъти по-зле. Ама в пъти, много мотивиращо. Направо, сигурен съм, че на тая, която е написала историята, е станало страшно топло на сърцето, като е прочела този коментар. В тия форуми хора всякакви. Леле, честно казано, се напрегнах доста от всички тия коментари и истории на всичките ищци, които ви. Да, загубих си езика. Но как? Както и да е, надявам се това видео да ви е харесало. Ако това е така, дайте му един палец нагоре, абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, за да ви излиза известие всеки път, когато кача ново видео. И не забравяйте да ме последвате в Instagram, Боян Тодоров се пиша, май това е. А да, и разбира се, от 9 до 15 декември в kondaz.com закупете си всичко от моя мърч с 10% отстъпка специално за вас, така че да, зарадвайте себе си или някой ваш близък и роднина. Споделяйте вашите мнения и съвети относно историите, които чухте преди малко, долу в коментарите. А ако искате нещо друго да ми кажете, пак долу в коментарите може да го направите. Радвайте се на живота, обичайте се, бъдете здрави, весели празници, чици, чао! Да, много съм готин.